Здравейте, аз съм Лилчо, сега ще отидем до магазина да се освежим. Галакси. Така. Много. Шоколад са ми любимия Галакси. Значи, цялата имя, да си наем някакво катерешките. Точно тук имаш един магазин. Мито и дес го няма, само на мискно останал, вътре да си мием децата и това си представим децата. Поне тук има един фризерски магазин. Ето сега ще се потвърдя, че косата ми е ужасяща, погледнете. Сега пък ще заменим на хората. Ти. Хайде си сме направили любов, ще там нещо също. Като например да прескачаме огради. И да се пускаме към добрени огради. Или да влизаме в кофата за буклук. Или пък да цепим прозорците на чуждите коли. Или пък да пътуваме с тези стави от чужбина. А може би да влизаме в все още не е последния мол в България. Въпреки че не беше кой знае какъв влог, но все пак се възряхме заедно, беше много хубаво. И наистина си купете този Галакси сладолед от Делта. Страхотен е, само 80 стинки. И за края ви подарявам тези розички.